Да разказвам ли цялата история? Аде, бале, с прасния клапа на... вие имате штрак. Всички ме познават и ме уважават, защото нося в джоба револвер. Основата на рок е бунт. Най-всеобхващащо е посланието, което идва от рок-музиката. Посланието е на много повече хора. Това е като религия. С тази музика човек се изразява. Ние бяхме на едни платформи големи по камиони и свирихме и беше страхотно. Никога няма да го забравя. Това е поток от хора. Общо взето винаги е забавно. Да си особняк няма нищо лошо, мен. Това е хубаво. Това в България просто такава музика не се правеше. Това беше единствената група, която правеше такава музика. И аз исках да работя с тях. Убийствени пичове, ние се познаваме много отдавна. Много преди да съм вътре в бандата. Монолит е доказал с годините си, че е група, която може да бъде монолит навсякъде. Кога започна да се занимаваш с музика? С музика се занимавам сигурно още когато съм се родил и в самото начало в родилния дом беше въпроса дали ще оцелея и дали ще бъда свързан с тая моя идея и желание да го практикувам. Иначе, сериозно казано, с музика се занимавам от 1982 година. С различни групи, докато професионално започнах да се развивам като музикант и като член на група Клас 90-та година. Увлечението почна... Аз до тогава тренирах футбол и много музиката не ме... Така, дори по пеене бех много зле. Нещо не ме хващаше. Бях на един лагер, такъв пионерски се наричаше едно време и там дойде един пич, който свиреше на китара. Ма той такъв беше хулиган с дълга коса, дали не беше към лагера, влизаше нелегално и свиреше My Sweet Lord на Джордж Харисън и аз като го чух как той го правеше, което може би аз като се сета първо, че беше някакъв английски измислен, след това, но внушението, като пееше солото там на Джордж, така аз като го видях и се залепях до него и само седях и го слушах през цялото време. След това се запознах, там имаше едни по-големи, които взеха да ми разказват за разни групи тогава, които бяха излезнали. Това значи 71 година някъде там. И постепенно викаме, аз като се върна сега в София, имам една китара, да я оправя, да взема нали, така се запалих и така постепенно пък в нашия двор се събираха така големи и то между другото много добри музиканти и свиреха и съответно аз отидох да ме учат, да ми показват разни работи. Първото парче беше на Creedence. Може би съм бил 9-10 годишен, когато така проявих интерес към музикалния инструмент. Започнах да ходя на едни уроци по китара. Беше тотален провал. Но в общи линии това е първия ми досег така с музикален инструмент. След това подскачахме с приятелите по дворовете с едни такива хилки за федербал. И вече малко по-късно, като ученик, започнах сам да се уча с мои съученици. Правихме даже записи, някакви такива, доста така аматьорски, но няма да кажам колко години са, но съм бил 9-10 годишен, когато наистина тръгнах на уроци при професионалист да ме учи да свира на китара. Мислил ли си тогава, че е възможно да си изкарваш хляба с това? О, не, в никакъв случай. Тогава си мислех, че ще ми мине в един момент, така ще видя, че е забавно, но ще шуми.
Кога започна да се занимаваш с музика? Още от детска възраст, но това е съвсем аматьорски погледнато. Имаше една група Меридиан в моите детски години, с която свирихме всичко, което тогава, по това време, беше съвременно. Забивахме много групи, световни, до ден днешен останали. По-късно, вече като студент, когато бях, се образува най-ранния Монолит. Групата през 83-та и професионално, напълно, де-факто от тогава се занимавам, но групата се разпадна. Започнах да взимам уроци по пеене, по солфеж и това всъщност беляза началото просто на моя групарски период. Защо да гледам по витрини, когато нямам в джоба лев? Оттъй се скитам от години и се надявам на късмет. Кога ли ще поседна в скъп луксозен ресторант? Когато нямам в джоба лев, тъй се скитам от години и се надявам на късмет. Кога ли ще... Когато си започнал да се занимаваш с музика, мисли ли си въобще, че е възможно да си изкарваш хляба с това? По никакъв начин. Значи тази поговорка "музикант къща не храни", аз не знам, тя е много силно застъпена, нали, тук у нас. Музикант, художник, вероятно, нали, същата работа. Такива професии свободни, в които няма сигурни доходи, но в един момент разбрах, че това е напълно възможно. Тоест, всичко зависи от организация, от наистина пак ще намеса доброто продуциране, менеджмент и така нататък, за да може един артист да живее по този начин. И е въпрос и на свободен избор. Никак не е лесно, но то пък къде е лесно? Кога се пресрещна пътят ти с този на Монолит? Ами аз така не мога да си спомня. Най-добре да се пита Чембера. Чембера ще кажем. Всъщност ние бяхме започнали вече да свириме двамата, като дуо. Акустична китара и 7-струнен бас. И си свирахме двамата, нали? Монолит си беше като нещо отделно. И Тони вика: "Бе, що не дойдеш да удариш баси в бандата?" Такова беше някакво. И аз викам: "Ми ще дойда." И изкарахме година някъде като басисти на групата, докато си намерят те вече такъв, който да си е баси за Монолит. Какво можеш да кажеш за тях? Убийствени пичове, ние, нали, се познаваме много отдавна. Много преди да съм вътре в бандата, сме приятели. И Павката, и Тони, и цялата група, нали, винаги правили сме се мато много пъти. И веселба и така нататък, предимно било яката работа. Как измислихте името Монолит? Има две версии. Едната е "Одисея в космоса" 2001, другата е албум на Канзас. Аз съм голям почитател на Канзас и реших, че това е едно добро име. Всички единодушно го приеха. И смятам, че хубавото на името е, че както на български, така и на друг език, нали, в края на краищата и на латиница, може да звучи почти по същия начин. Защо Чембърлейн? Добър въпрос, много пъти са ми го задавали. Това е съкратено от Чембърлейн. Обаче не е от баскетболиста, нито от актьора, това е Невил Чембърлейн. Да, в част по история, изпитваният ученик, нали, който ставаше въпрос за Чембърлейн, нали, и аз казах да живее Чембърлейн. И от тогава станаха тежки неща, защото извикаха родителите да обясняват какъв е този уклон, нали, десен уклон, при положение, че ние сме социалистическа страна, тогава комунистическа и така нататък. И
моите съученици решиха в един момент, че Чембърлейн е много дълго и стана Чембър за по-кратко. Как попадна в Монолит? Много интересно. Това бяха въпросните 10 години бяха в един такъв период, в който много катаклизми настъпиха в моя живот. Съответно, занимавал съм се с неща, които не са типични за начина на живот, какъвто е музиканта. И случайно в едно заведение собственика спомена, че Монолит си търси барабанист. Бях много на изпитание дали да се обадя на тия момчета, защото те бяха хора, които работеха, нямаха такъв период на прекъсване и същевременно исках да работя с тях и съответно бях в едно раздвоение, не знаех дали все пак тези хора ще ме приемат. Познавахме се, но не бях работил 10 години. За един музикант 10 години е много голяма дупка в творчеството, което с времето, след като се обадих на Тони Чембъра, случайно в едно предаване в Радио 1 спомена, че си търси барабанист и аз точно след 2 часа се обадих и казах: Тони, така и така, веселан съм, какво правим от тук нататък? И той след 2 дена се обади. Това в България просто такава музика не се правеше. Това беше единствената група, която правеше такава музика. И аз исках да работя с тях. И стана, нали, имах период, в който възстановявах почти 3 месеца. Аз наново купих инструменти, влезнах в студио, работил съм по 5-6 часа, без съботите, неделите, да възстановя нивото си на това, което ме познават като музикант. И след като всичко това нещо се случи, имах късмета и благословията на момчетата от групата да стана техния пореден барабанист. И съответно дойде и големия албум Монолит 10, в който съм член, приятел и нещо, което го запечатах в историята на българската музика като факт. Продължаваме с едно парче, сега от последния ми албум, който се казва "Остани с нас". Аре, гайс!
Ами, преди Монолит с мои съученици, както ти казах, тогава сглобихме една група, така да се каже. Успяхме даже да запишем една песен, която сега като я чуя изпадам в истеричен смях, но няма значение. Но тогава много се гордеехме с този наш запис. И нищо повече, концерти не успяхме да правим, така свирихме си по къщите. Но в крайна сметка се стигна точно вече, когато бях започнал с Монолит, когато тази група се разтури, но успяхме да направим едно участие на един фестивал. Да, аз не мога да пея. Китарата си дойде, просто се сетих, да. Никакъв друг инструмент не ме. Примерно баща ми на цигулка е свирил и у нас имаше една цигулка, обаче аз дори баба ми вика, ти няма ли някой ден? Викам не. Като малък не мога да понася. И така. Ами, по принцип, барабаните са нещо, което ме е водило, защото аз обичам да съм в ритъма на живота и този ритъм ме е подвеждал да бъда такъв, какъвто да съм стабилен на место, да се чувствам в ритъм и да живея в ритъм. Иначе без ритъм нищо не се случва в този живот. Окалите пред някой друг инструмент, смятам, че пеенето е най-съвършеният инструмент. Не е мое мнение, това е мнение на класици. Изключително трудно е да се пее. Разбира се, китарите до ден днешен са нещо, което винаги ще обичам. Същото се отнася и за пианото. Свира с удоволствие на пиано, без никакви претенции. И всъщност инструментите ми помагат, защото развиват слуха. Но това от край време. Разбира се, че вече нещата може би имат други измерения, но тогава така беше. Ерата на дългите коси, де-факто хипитата наследници на битниците, защото първо са битническото движение. Джак Керуак много добре по пътя е описал цялото това нещо и това си е хипарското движение, войната във Виетнам, като форма на протест един вид, дългите коси, по-такъв неглиже външен вид. Докато, ето имаме пример, Греъм Бонет беше подстриган като тебе. Когато се запознава с Блейкмор и Блейкмор го пита защо си се постригал така. Нали? Греъм Бонет е страхотен рок певец, но 79-та в албума Down to Earth, това е друг имидж просто. По-късно Queen първоначално бяха с по-дълги коси, най-накрая си постригаха всички. Кожи, кой както го иска, но кожата е по-скоро доста и рокери, рокаджи, нали, като че ли харесват доста този имидж, пък и няма нищо лошо в това. Група Монолит. Ще ви свирим едно парче, което според нас е химна на групата, нарича се Мехмурлук.
Ти си, така, с изключение на Веселан, единственият член без дълга коса. Чувстваш ли за необходимо да пишеш някакъв стил и имидж? Не бих казал. Дългата коса е излишна грижа според мен. Още повече ми се вижда малко отживелица. Нали? Пак без никой да се обижда. Но... Като ученик съм ходил така с по-дълга коса, беше забавно, но се оказа първо твърде трудно за поддържане. По тая линия, помниш ли кога за последно си бил с къса коса? Не. Тоест, с къса коса бях много отдавна, може би преди 2000-та година, и то се подстригахме за един клип. Трябваше да правим след Времена и нрави. Точно правихме и просто Янкулов така ни посъветва, който е издателя ни, Атанас Янкулов, малко да смениме имиджа. И аз затова тогава си спомням, че съм се постригал, нали, да кажем, до тук. Това е, как да ти кажа, поне за мен и така по-близките ми приятели, т.е. музиканти, които с тази музика човек се изразява. Значи, той ако има някаква сход, такава горе-долу, ако има няколко хора, човека, обща философия, значи би трябвало тя да залегне в музиката, която правим. Значи музиката трябва да ти излиза от душата, да я правиш от душа и да я даваш от сърце на хората, които слушат тази музика, защото ако тази спойка липсва, всичко ще бъде някаква халтура, която изключително много в днешно време се практикува и се използва с цел облагодетелстване и от сорта да не влизаме в тази тема, защото тя е много болна на днешно време в българската рок музика и така нататък. Виждам как на юг правиш ми на пук. По-добре да беше тук. Няма защо това е то. И питам се
разгорчени, кола се тресе, не може нищо да ни спре. Времето спира, всичко се слива на нашия купър. Съществува един стереотип, че рокаджиите са особняци и безделници като цяло. Ти какво мислиш по това въпрос? Не, няма такова нещо. Безделници. Това са контрадуми от хора, които или завиждат, или просто не знаят колко трудно е на днешно време, особено в тези ширини, да бъдеш рок музикант. Защото за да си на ниво, да те слушат и да правиш музика, няма начин просто това да е съпътствано с безделие, с апатия и колко съм велик, ама никой не ме разбра. Бачкаш до последно. И ние затова сме си казали в тази група, че ние ще бъдем такива. Работиме, докато съществува група Монолит. Мисля, че по-ясно от това няма какво да кажа. Агресия има навсякъде. Агресивни, по-скоро, може би в метала има повече образци, но като цяло в 60-те години смятам, че е тъкмо обратното. Много по-скоро миролюбие. На Woodstock можем да дадем пример, че мисля, че това е, значи, за 3 дни фестивал, просто никакви casualties. Било е изключително мирно. А това толкова хора събрани на едно място, нали, показва за някакви такива страхотно свободни взаимоотношения. Свободни, но същевременно не агресивни. Може би агресията идва малко по-късно в света, така, в по-голям мащаб. Не знам, това си е мое мнение, но има един период на мир, свобода и любов. Той е кратък този период. От 66-та до към 70-та година. Здрасти, мила, казах аз. Хайде, не плачи. Този стереотип трябва да важи за всички музиканти, независимо от жанра. То го има, нали, както и за джазмените, и за дори класическите музиканти. Така че по-скоро е общо. Това, че само рокаджиите били така, не е точно така. Защото има всякакви. Зависи от човек. Но самата професия, нали, музикант, да, нещата малко човек гледа на света по друг начин и може би това е различното така с большинството хора. Значи безделници е глупаво да се казва, защото това са хора, които работят върху себе си, върху инструментите си, пишат музика и така нататък и така нататък. Да си особняк няма нищо лошо, мен. Това е хубаво. Иначе си един тапир, който се движи по линията и, нали, изглежда идиотски. Нали, така че аз не съм против да са особняци. Това, че са агресивни, това също е прекрасно. Не мога да бъде само суфле. Имате една хитова песен "Хулиган". За теб рок-н-рола вид хулиганство ли е? До някъде. До някъде. Като се има предвид, че всички знаят, че рокаджиите обичат да си правят весело, без да се правиме на хулигани в буквалния смисъл на думата, но така доброто, веселото ухапване, пиване и така нататък. Ако може да бъде наречено хулиганство, така по-меко казано. Да, до някъде е хулигански рок.
wishing you're done. Well, lights close the tired eyes. I'll soon be with you, my love. Give you my dawn surprise. I'll be with you, darling, soon. I'll be with you when the stars start falling. I've been waiting so long to be where I'm going, in the sunshine of your love. Woo! I'm with you, my love, light shining through on you. Yes, I'm with you, my love. It's the morning and just sweet too. I'll stay with you, darling, now. I'll stay with you till my seats are drive up. I've been waiting so long to be where I'm going, in the sunshine of your love. Yeah. I'm with you, my love. The light shining through on you. Yes, I'm with you, my love. It's the morning and just sweet too. I'll stay with you, darling, now. I'll stay with you till my seats are dried up. I've been waiting so long. I've been waiting so long. I've been waiting so long to be where I'm going, in the sunshine of your love.
Значи за вече 4-5 година съм, не си спомням точно кога нали, така обичам да се шегувам с момчетата, се записах в група Монолит. Ми прави впечатление, че със всеки изминалата година рок живота в България тотално е ощетен. Потъва за сметка на някаква друга музика, която знаеме и не искам да я назовавам. Нямам нищо против колегите, с които я правят, но не сме поставени на една стартова позиция, с която да твориме на равни начала. Захупва се истинската музика. Това, което трябва ние да правиме, плюс това, нали, съвременното, което се случва с тия пандемии. И значи, контакта между музиканта и публиката е много важен. Това като липсва, нещата почват наистина да деградират, но ние като хора, които наистина искат рока да бъде някаква емблема в българската територия, трябва да не се спираме каквото и да се случва и ние до някаква степен се опитваме това нещо да го поддържаме и го поддържаме. Значи, просто, значи, това затихване, аз не знам как да го нарека, това е тук в България, защото просто е пълно с тъпанари и тъпи копелета и не могат да свикнат, че под слънцето има място за всички и че не можеш с черния фулмастер само да драскаш това да, това не. Има цветове на сивото и така нататък и така нататък. Рока си е рок и може би промениха се поколенията в България. Дойде времето на тъпанарите с телефоните и така нататък. Нали, ограничени типове, които съответно, може би, да, как няма да е, като, нали, когато слушаш хубава музика, ти по нещо мислиш, усещаш, живееш и така нататък. А когато чуеш само тъпси, в главата ти нищо не гледаш, освен да намериш някое бело, да го смръкнеш или да навиеш някой масур. Значи това затихването хич не ми харесва. Наистина, за съжаление, това се наблюдава, но факторите са по-силни от системата, която страшно много пречи това творчество да прогресира, да се развива. И ние затова опитваме, когато имаме участие и се събираме с хора, фенове, дори с по-възрастните фенове на групата, казваме децата, приятели, заповядайте, нека да послушат без странично мнение, да послушат, примерно, Монолит, как звучи на сцена и тогава те сами да си правят равносметка дали тази група може да има развитие или не. Защото ние сме си го казали, ние ще бъдем такива, докато съществува групата. От тук нататък само Господ и никой друг не може да каже какво ще бъде за напред. Трудно е да се каже кои са точно наследниците и кое е комерциална музика. Сега, до някъде си прав, че този стил може би затихва и е наш дълг да го поддържаме. Не само наши, но по-млади музиканти. Въпросът е да се поддържа с наистина стойност на музика, а не с неща, които разни хлапета сяда на един компютър, нарежда 5 секвенции една след друга и после отгоре рецитира и казва, ето аз съм композитор. Малко ми е трудно да кажа, но виждам, направихме един мастер-клас съвсем наскоро, примерно преди 3 месеца. И там видях заинтересовани само млади хора от пеене, китари, барабани, бас. Бях много приятно изненадан. Тоест смятам, че ще има някакво наследство. В света със сигурност. В България може би е малко по-сложен този процес. Нали? Все пак да не говорим за това, че чалгата доста така повлия върху възпитанието и културата, нали, на доста хора. Но аз по някакъв начин съм оптимист. Според теб, необходими ли са алкохол или наркотици, за да правиш хубава музика?
Особено в вашия жанр. Известно е, че стимулантите може би до един момент действат добре. Имам предвид в много малко количество, чисто, нали, ако е, кажем, чиста напитка или защо не е някаква трева и така нататък. Нали, за отпускане, но напълно е възможно човек да стане зависим. И това е опасно, защото оттам нататък следва срив. Ако имаш тотална самодисциплина, смятам, че едно питие на никой няма да навреди. Не, че не съм прекалявал и така нататък, но слава Богу, държал съм отговорно на ангажиментите си. Разбира се, да, има абсолютни трезвеници музиканти, в пълния смисъл на думата, но те пък може би си падат много по третия порок. Мацки, евентуално. Нали, вероятно ги избива повече на секс, не знам. Всеки за себе си може да отговаря. Аз съм земен човек, не съм светец. Нищо човешко не ми е чуждо. Както художници са взимали едно време и са взимали някакви стимуланти, така и музиканти, особено едно време, говоря, знаеш, 60-те, 70-те години. Не мога да кажа, аз лично вече на смисъл наркотици не съм взимал, алкохола си ми действа добре, но така че при всеки е различно. Да, разбира се. Само глупаците, трябва да си пълен идиот, да си мислиш, че трябва да хрупаш ряпа и да живееш природата целесъобразно, за да правиш хубава музика. Разбира се, всякакви такива неща, които те карат да изпадаш в творчески унес и така нататък, нали, разбира се, че са добре дошли. Няма какво да се лъжеме. Сега никой не казва, че трябва да помпаш хероин като идиот, да ти. Но има такива неща, които ти дават крила. Сега няма какво да се лъжеме по този въпрос. Естествено. Това е съществува, откакто рок-н-рол съществува. Това дава мотив, това отваря мозъци, това отваря такива платформи в главата, че просто само един човек, който се занимава с такова нещо, може да усети какво още може да измучи от себе си, за да го даде на вас. Не мисля. Категорично не мисля. Напротив, за алкохола не толкова, наркотици, които аз не употребявам, но съм сигурен, че те по-скоро биха затъпили съзнанието на един творец. Замъглили. Ти що си минал на Едно много яко. минал надало? Не пречиш, не знам откъде минал, да? He was
може на чаша. Някакъв бутилките, или така може. Тонка, обясни разликата. Да, имам катастрофална история. 91 година в клуб 113+. Бях успял да се отрежа предварително преди участието, обаче се бях нацепил много жестоко. Не го казвам с гордост, просто изпуснах контрола и докато свирихме, аз се спънах в обръча на касата на барабаниста и паднах в касата. Падайки обаче, се получи страхотен ефект, защото хората помислиха, че нарочно съм го направил. Аз берях душа, нали? Всеки си реши, че просто съм решил да падна по гръб. Станах и така, дето се вика, нали, продължих, обаче беше голям етап, защото едно от парчетата ни от първия албум, Friends, го изкарах на някакъв тотален речитатив с абсолютно неузнаваем текст. Да никой нищо не разбра и в един момент започнах да държа някакви речи нравоучителни. Беше пълен провал. Те се радваха, може би, беха доста напушени публиката и голяма радост падаше, но това беше пълен кошмар за мене. Така си го спомням. Иначе, като цяло не е имало подобни тежки изцепки. Да, веднъж правих лицеви опори, поради същата причина, малко по-бързо така да влезе в час, и операторите ме заснеха на листите. Беше голям тъшак. Има всякакви изпълнения. Имаш ли ритуал преди концерта, например, като с лицевите опори? Не, вече не, защото егенето напредна и не знам дали някоя лицева опора няма да ме убие преди изпълнение. Затова най-добре е просто така с групата, широко сърце. Разбира се, ние винаги сме заедно преди още на техническите репетиции и се чувстваме безкрайно добре. Самите наши почитатели ни вдъхват много доверие и кураж, за което искрено им благодаря. С Монолит или въобще? Въобще. Ами, значи най-шокиращата е, и тя наистина винаги, когато са ми задали този въпрос, защото той явно така много съпътстващ, го задават колегите ви. Бяхме на един много официален концерт във Варна, самостоятелен, в Летния театър, при което, знаете как трудно се развиват нещата, телевизии, това беше заснето всичко както трябва. Пристигаме, тогава не можехме да пътуваме като съвременните музиканти, рейсове, пътувахме всеки както може да намери. Пристигаме във Варна, тръгвам да си сглобявам инструментите, тогава свирих с електронни падове, електронни барабани, нали? И в момента, в който си разстилям сетовете, виждам, че нашия китарист, защото той занимаваше с това, е забравил стойките. Вие представяте ли си падове шестостените, които да няма на какво да ги сложиш? И се започнаха едни телове, едни връзки, едни клонки, едни фиданки, само и само сол барабанчето си го държах в скута. Това е цял концерт. Представяте ли си за какво става въпрос? Това е фрапиращо. А това, че сме се загубвали в движение, в такова, това... Но като си изборят 4 палки, ти излизаш на сцената с барабанче в скута. Смешно. Намираме се в Бургас, на най-хубавия фестивал в България, Бургас Булс Фест тази година, както знаете, с международно участие. Много ми е приятно да споделя някои впечатления от него. Тази година, честно си кажа, на мен най-много ми хареса. Ние участваме всяка година, но тази като че е малко по-особена. Присъствието и на Blues Brothers, и на всички изявени така български групи в жанра. Ни прави особено щастливи. Прави ми впечатление доброто звучаване тази година. Като никога. Много добър звук. Изключително сме доволни цялата група. Пожелаваме на всички фенове, почитатели, приятели на Булса да бъдат все така верни почитатели на своята любима музика и да слушат любимите си групи. Чао!
забавните истории са много. Забавно, имаше едно много забавно участие на един фестивал преди доста години, май месец. След тежък Гергьовден ние трябваше да отидем на фестивал рано сутринта, за да ни снимат за някаква телевизия. И бяхме с доста рохки глави, така, като цяло. Успяхме да ни снимат. И това вече е към обяд и ние няма какво да правим до 8 вечерта, когато започва фестивала. А ние свирим освен това последни, примерно към 10-11 вечерта. И седнахме на обяд в една кръчма. И може да си представите какъв беше крайният резултат. В един момент се появи господин Димитър Ковачев Фънки, който много ни се зарадва, дори ни покани на гости. И беше доста забавно, още повече след като го гледах по телевизията след това, наистина се посмях доста. Някои биха го нарекли трагично, но за мен беше смешно. Таланта, ти се раждаш с него. Той стои като един вирус в тебе, който, ако ти не го провокираш да набъбва и да се развива и да го изразяваш под някаква форма, и съответно таланта е основата. Всичко другото е работа. Работа, работа и работа. Има ли това нещо в тебе да съпоставиш, да надградиш това, което Господ ти е дал, те нещата се нареждат. Според теб, възможно ли е монолит да бъде монолит, но не и в България? И доколко това е ваше решение? Слушал съм всякакви изцепки по този въпрос. Някои казват, ако бяхме в чужбина, щяхме да бъдем като Стоунс, щяхме да бъдем като Beatles, щяхме да бъдем като не знаем какво си. Няма такова нещо. Нищо не е случайно. Вярвам в това, че има карма, някаква предопределеност. Човек се ражда на определено място. Да не говорим за убийствената конкуренция в шоу-бизнеса в целия свят, там където просто ние сме се учили от тия хора и да им покажем как става това. Мисля, че е малко несериозно звучи. Но, разбира се, имал съм възможност да пътувам. Хората оценяват, ако вършиш добре дадено нещо. Във всяка една професия, според мен. И защо не? Има фестивали, има възможности, нали? Вече света е доста отворен. Мисля, че човек би могъл да направи съвместни продукции с менеджмент. Категорично е възможно. Доколко е наше решение, доколко е възможно да се постигне след толкова време отлагане и поемане на такава инициатива. Това вече не знам дали е възможно. Иначе като цяло, разбира се, тази музика се търси в почти целия свят. Да, разбира се. Разбира се, че е възможно. Но просто нали, не трябва да си мислим, че света е някакъв empty hall. Там е пълно с такива групи, които продължават, свират и така нататък и така нататък. Нали, заради това казвам, че има място за всички, защото например, има хора, които искат да слушат тази музика, има хора, които не искат да слушат тази музика, да няма слушат. Да ходят да слушат друга музика. Или, нали, така е по цял свят. Всичко е абсолютно фри. Колко важен е талантът за успеха в музиката? Това е най-добрият въпрос, защото сме свидетели на издигане на доста посредствени артисти, нали, така като цяло. Тоест, бизнеса, обърни внимание, шоу-бизнес, някъде за музика да става въпрос. Нали? Изобщо не става въпрос за това. Изключително важни са съответните връзки, съответните реклами и така нататък, инвестиции в това нещо. И като нищо може да бъде издигнат и човек, който има съвсем слаби възможности. А иначе таланта, вече можем да говорим за времената, когато това беше задължително.
Не може, нали, да се появи някакъв човек, нали, който дразни хората фактически. И сега в момента е доста така профанизирана тази история. Слушам всекакви безумия по радиото и телевизията, но всъщност това си е мое мнение. Нали, вероятно някой би казал, страхотно е, нали, но може би съм малко консервативен. Бизнесът доминира над изискванията за музикално качество и изкуство на първо място. Бизнесът е в така по-важното нещо. Според теб в днешно време въобще необходимо ли е да имаш талант, за да имаш успех като музикант? Задължително. Тапаците, които мислят, че само с труд могат да постигнат всичко, нали, дълбоко се лъжат, няма да постигнат нищо. Ако нямаш поне грам талант, който да развиеш, а вече това пък е другата страна на монетата, нали? Ако си тапанар и го оставиш просто ей така, също нищо няма да направиш. Без талант не става, мен. Изхранвал ли си се и от друго, освен от концерти? Да, фактически имаме авторски права, имаме организации, нали, които се грижат за нас като съответно като някакви допълнителни доходи. Концерти и клубна работа, всъщност живите участия са основното нещо, с което това се случва. Защото продаването на албуми, за съжаление, особено след като отмина така епохата на компакт диска, епохата на касетите, ние имаме албуми издадени на ленти, нали, хората си взимат от интернет каквото им трябва. Но това са две категории хора. Има такива, които си слушат от интернет, няма нищо лошо, в интернет също може да се продава музика. И такива луди като мен, които си събират винили, дискове, нали, и съответно доста пари съм дал за музика. Занимавал ли си се и с нещо друго през годините? Имал ли си период на пауза от музиканството? Период на пауза не, но аз съм стоматолог по образование и съм работил 3 години по тази златна професия, която се оказва, че не е за мен, тъй като изисква много стоицизъм, изисква много така всеки ден да си, нали, в кабинета. Аз избрах работа, която да е с ненормиран и нерегламентиран работен ден. Общо взето това е рок-н-рол, е това начин на живот и начин на мислене. Аз лично не се изхранвам само с концерти, т.е. с свирене с групата, имам предвид, и се занимавам с други, примерно пиша театрална музика, нали, най-вече там действам, освен това и работя като тон режисьор. Записвам по различни студия и така. Кое предпочиташ ти лично? По-големи или по-интимни концерти? Бил съм и на двата типа. Значи целият площад запълнен Батенберг. Това беше на Цвете за Гошо 2001, след кончината на Бог да го прости Гошо Минчев. Съответно, при големите промени 90-та година, цяла София беше на Орлов мост и съответно по Цариградско шосе. Там също, нали, беше страшен купон. От гледна точка на това, значи трябва да бъда абсолютно честен. Хората не бяха дошли заради нас. Те бяха дошли да изкажат своето несъгласие с старата система, която беше. Следваха и избори и всички бяха страшно въодушевени, но в същото това време ние бяхме на едни платформи големи по камиони и свирихме и беше страхотно. Никога няма да го забравя. Това е поток от хора. В един момент имаше отлив, имахме много хубави концерти, имаше и клубни изпълнения, страхотни бяха, нали, но имаше лек отлив като интерес, може би с настъпването и на по-съвременната музика, която е доста по-различна.
големи концерти. Значи, колкото по-голям концерта, мога да, да позволи ми да спомена една много хубава фраза на Фреди, казва, когато му задават един въпрос: притеснява ли те да свириш пред 100 000 души? И той казва: колкото повече, толкова по-добре. Посланието е на много повече хора. Това е като религия, това е послание на групата към хората, които слушат творчеството на всеки един, който иска да даде нещо от себе си за вас. Но все пак ние сме хора, които твориме за нас и след това за вас. Ами, това исках и да те питам, дали се изхранваш основно от концерти или имаш и странични доходи? За съжаление, не мога да кажа, че основно с това се изхранвам, защото то е ясно, че на тази ситуация не говориме за COVID, не говориме за каквото е да било и за в бъдеще. Да, работя и други неща. Дал ми Господ ръце, знание и талант. Нали, те казват парче музикант. Напротив, аз толкова съм музикант, колкото съм и друг. Но преди всичко, както казах в началото на разговора, аз искам да съм музикант. Кое предпочиташ ти? По-мащабни концерти или по-интимна атмосфера? Как да ти кажа? И двете ми харесват. Зависи. Дори в пика ви на успех ли сте свирили по клубове с по-избрана публика? Абсолютно винаги. Клубната дейност е характерна за всеки един рок, блуз, джаз музикант. Смятам, че тя е неразривно свързана с цялостното развитие на който и да е музикант. Това е тясна връзка с почитателите, феновете, нали? Ти имаш на 2 метра пред тебе човек, нали, който гледа, танцуващи хора. Страхотен кеф е. Имаш ли татуировки и какво мислиш за моторите? Значи моторите е нещо, което също от малък страшно много са ме привличали, но тъй като се пребих 2 пъти с колело, реших, че по-добре третото ми пребиване с мотор да го приключа, защото щеше да е фатално. Нямам татуировки, но много обичам да нося с мене си амулети, които ме пазят, които ми дават вяра, да вярвам в това, което правя, защото без нея, за съжаление, в тази държава остана само вярата. И тази вяра, ако я няма, нищо не може да се съществува, било като музикант, било какъвто и да е. Татуировки нямам и няма и да имам, защото без да се обиждат всички хора, които харесват, как му се вика това, боди арт или нещо от сорта, но татуировката аз се свързвам с пирати, аборигени и затворници, не знам защо така ми е асоциацията. Колкото до моторите, харесвам да ги гледам, но никой няма се кача на такова нещо. За мен минимум е 4 колела и покрив. Значи татуировки, не знам защо, малък още ми е останало едно, че първо е болезнено и след това нещо, и аз не знам, което не ми харесва. По принципи не искам да се причинявам на кожата. Макар че сега много напреднаха. Сега, пък като бях в казармата, се нагледах разни татуировки, които то е смешно просто такъв човек. Едно време ние се смеехме на такива хора. Сега е станало голяма мода, но както е, който как иска. Аз лично не. А мотори, искам да ти кажа, че нямам никакво отношение към мотори. Дори аз имам някаква фобия. Т.е. като са ме качвали на мотора, аз не мога да... Само казвам стоп и слезах и това е. Повече не мога. Както и коли. Мен нещо не ме интересува. Разкажи ни малко за салата Павката. Салата Павката измисли собственика на това страхотно заведение,
Бетрок, Петко Дренков. Вика, виж какво съм написал тук. И гледам Салата Павката. Павел Васев дори там. Той я беше тук един приятел Слави. Той така викаше. И Петко я написа Салата Павката, като това беше нормалност. Нали? Боб с лук. Така. Един ден Вика има Салата Павката Делукс с чушки и с царевица. Нали, малко мексикански. Така. Беше го умесил. Това е историята. За финал, може ли да ни кажеш някакви обнадеждаващи думи или съвет към младите хора, които искат да се занимават с изкуство? Нека се занимават. Винаги съм за младите хора да се занимават. Да дерзаят, да се занимават, да не се отказват от разни дребни пречки. Трябва да се занимават. Това е истината. Или се хващаш отрано с хъс, с злоба, а не някой да реши, че станал на 30 години и да каже, аз сега ще взема да се науча да рисувам. Но то няма да стане. Наистина, има адски много талантливи деца в България, казвам го, имам мои приятели, които преподават и в други форми на изкуство, рисуване, скулптура. Пълно е с талантливи деца и стискам палци на всички да не се отказват, да продължават, да дерзаят. Това е. И сега за финал. Много бързо финал, искам още. Да те попитам, може ли да дадеш обнадеждаващи думи или съвет към млади хора, които са приели изкуството като свой път в живота и възнамеряват да се занимават с него? Значи, първото, те самите трябва да си повярват в какво са обречени. Това наскоро с мой приятел и на групата и известен български композитор, може ли да спомена името му? Александър Савелиев, си говорихме преди една седмица. Той каза, дано моя син не е поредната жертва на музиката, която той създава и иска да я създава за поколението напред. И много важно е да си вярват. Да работят усърдно, да бъдат сигурни, че в един момент ще има някакъв успех и с стабилна увереност и, разбира се, никакви компромиси, ако попаднат на хора, които просто не стават. Можеш ли да кажеш нещо обнадеждаващо за тях? Например, едни млади хора, които биха искали да се занимават с рок или блуз, но в днешно време, когато това не е бързия път към успеха? Където е текло, пак ще тече. Нали ти казах на мастер-клас, който направихме, бях абсолютно обнадеждан именно от това, че виждам млади хора, които имат истинско желание, бяха толкова добре си бяха подготвили, четат ноти, слушат, вадат, всичко абсолютно прецизно. Вярвам дълбоко, че нещата, то ще стане нещо като класика, като традиция в един момент. Ще има нови групи от млади хора, които сигурно ще преаранжират стари кавери от преди 60 години, примерно, в свой си стил, нали, и така. Но, иначе има и нещо, което много ме притеснява, посоката, към която върви света. Честно казано, това не е моя свят. Но това няма никакво значение. Да се надяваме, че живота по спирала се движи долу-горе, така нататък, че това ще остане. Така че млади хора, които се занимават с това, им пожелавам абсолютно успех. Просто трябва да са твърди и да слушат сърцето си и това, което искат да продължават да го правят. И то е малко клише, но с постоянство и труд и да си отстояват своето. И няма начин да не се получи някакво признание. Habas que pura
гледам в нощта. А групата забива много здраво и утре пак потегляме на път. И да се веселиме наше право под звуците на здрав и мощен рок. Това ме убива. Много помна аз. Забравих текст. Е, това е. Спри. Нека да има дължина.